Централното разузнавателно управление влезе в кампания по разсекретяването на документи, свързани с присъствието на Земята на извънземни цивилизации. НАСА отвори кутията на Пандора и заяви официално, че изготвя наръчник за общуване с представители на други планети. И днес ние си казваме, излиза, че извънземни цивилизации съществуват. И човечеството всекидневно се среща с факти, доказващи това твърдение. Поредното скандално откровенно доказателство идва от Бойд Бъшман, научен сътрудник на сдружението Lockheed Martin. През 2014 година ученът направил свой предсмъртен клип, в който заявява, че извънземни цивилизации не само съществуват, но дори посещават човечеството през определено време. Извънземните работят за НАСА и военните в секретни бази, включително скандално известната Зона 51. Но днес, когато човечеството до няколко години ще види с очите си небесни цивилизации, сме изправени пред казуса: а какво следва? Здравейте и добре дошли, професор Филипов. Добър ден. Какво следва? Много сериозен въпрос. Следват много неща, но аз се мисля, че ще следват положителни неща. Защото човечеството, в момента, в който осъществи контакт с извънземен разум, то ще разбере много истини, ще разбере грешките си в развитието, ще разбере неща, които ще му подпомогнат за решаването на глобални проблеми, свързани с екология, с изхранване, с енергетика. Аз мисля, че именно това, което се каза в встъплението на този разговор, че те са ни посещавали много години. Те са ни наблюдавали хилядолетия. И може би контакта, който ще бъде осъществен, ще бъде именно когато ние ще бъдем способни да ги разбереме. Не напразно групи хора, групи учени, които са работили и в Русия, и в Щатите, говорят за определен период на ментално участие на такива извънземни, без да ги виждаме, за да не ни шокират. Считаме, че групите на Савин, групите на американски учени, които се занимавали с изучаването на този ментален подход на тях към нас. Искам да ви кажа, че грозни опити са правени още по времето на Втората световна война, за съжаление, от хитлеристите с пленници, и са установили, че много хора имат способността да влизат в този контакт. Просто ние в момента не можем да си позволиме тази гадост, която те са правили, защото те са убивали хора, но явно тогава имало един голям скок в този ментален характер. Ментална контакт е имало космонавтите, които са кацали на Луната, т.е. отново са имали такъв контакт. В момента космонавтите на Международната станция също твърдат за ментални контакти с някакъв разум. Сега е момента да ви призная нещо, което не можех да призная в предишни наши издания заради определена цензура. Спомняте си, че поканихме Игор Волк. Да. В България той гостува при нас. Това, което ми каза Игор Волк, на което стана свидетел и главният редактор на предаването, е не шокиращо, не скандално. То е простата истина. Волк каза: всички ние сме срещали такива същности. Особено на Международната станция, където това като че ли е всекидневие. Друг е въпросът, че КГБ ни следеше и ни забраняваше какъвто и да е вербален, позитивен отговор на подобен въпрос. Вижте, значи, едно, че КГБ, но второто нещо, което е... Тази информация не можеше да се впише в това материалистично философско течение, което тогава беше. Имаме го на аудиозапис това. Значи това, много учени се опасяват да казват тази истина, именно от гледна точка, че ние досега считаме, че материята не може да взаимодейства с съзнанието. Това, което квантова механика прави в момента и потвърждава. Значи това е революцията в физиката. И това, което е ставало тогава. Значи аз искам да ви кажа, че аз даже попаднах на един материал, че един от опитите на фон Браун да изстреля човек в космоса, той е изстрелян доброволец германец с Фау-2, е било евентуално, влизайки този космонавт в орбита, защото той е бил смъртник, те да му помогнат да го спасат. Има много опити на руски учени в областта на космическата медицина, на авиацията, когато ментален
подход са спасявали летци. Просто те са губили ориентация и те в последния момент са спасявали. И това е документирано. Тоест, техният подход, те явно виждат нещо. Те ни помагат. Но в същото време има и случаи, когато агресивно настроени летци са били ликвидирани от извънземни, именно защото те са разбирали агресивна намерение. И, значи, Института Бехтерева, която е една от големите специалисти в областта на мозъка, и самия Савин казва така: ние скоро ще имаме контакт, но най-напред контакта ще бъде не на ракети и на хуманоиди, а на директен ментален подход. Когато човек започне да използва 100% мозъка си, почти 100%, и в неговия мозък няма се раждат идиотски идеи. Тоест, такива, които сега в момента ликвидират обществото и тези агресивни подходи. Така че това е именно това, което ние ще срещнем най-напред. Много хора имат този контакт. Много хора потвърждават, че имат достъп до някакъв ментален подход. Ние почти всичките имаме някаква информация, получаваме, но аз съм го казвал и в предишни наши издания. Не всеки от нас има пипе да го разчете. Тоест, или го възприема и не смее да го сподели, защото обществото ще го изхвърли. Тоест, социума, в който ние живеем, любимата моя дума, той е настроен срещу това нещо. Не напразно, искам да ви кажа, 60-те години на миналия век, темата извънземен разум е страшно популярна сред научните среди. След кацането на Луната и прекратяването 76-та година на сондите до Луната, след Аполо 17, изведнъж става много рязко настроение, започва населението много рязко да се отнася отрицателно към темата извънземен разум. В течение на 10-15 години. И сега, в началото на този век, започна наистина бум на тези интереси и те признания, защото започнаха да се разсекретяват документи. А защо НАСА спекулира толкова години според вас? Вижте, НАСА спекулира, аз ще ви покажа тук два документа. Значи, на мен ми бяха предоставени документи, свързани с Розуел. Значи, Розуел е едно от явните катастрофи. Значи, те, които летат около нас, може би не са така свръхразвита цивилизация, щом катастрофират или просто на тях не им понася климата. Значи, Розуел дълго време е бил се информираше обществото, че там са някакъв метеорологични балони и така нататък. Местото е почистено до шушка. Едно болче не е останало, въпреки че нали, можело да оставят нещо, ако са били балони. И Розуел, значи документите, които ми бяха предоставени, аз имам около 50 на документа, които ми бяха дадени от френски и италиански учени. Това са секретни документи на ЦРУ, но НАСА участва. Значи първият документ, който искам да ви кажа, това е документ, който е назначена комисия за Розуел от Труман. И тая комисия се ръководила и е подписан доклада от Опенхаймер и Алберт Айнщайн. Значи единият е създател на атомната бомба, другият е създател на теория на относителността. За да назначи Труман такава експертна комисия от тия двама лъвове на науката тогава, а те и сега са, защото и двамата са известни с това нещо, считайте, че това не е метеорологичен балон. Значи там са паднали две чинии, оказва се, че са две, само че на определени разстояния. Едната в Розуел, другата малко по-далеч. И второто нещо, там имало около 15 екипаж. Хуманоиди. Какви са били? 15 тела, от които няколко са били живи. Почти живи. Още не са били загинали. Малко спекулативно, известна ли е причината за катастрофата на корабите? Никой нищо не може да каже. Значи аз това казвам, че може би това е цивилизация, която е малко по-напред от нас, която все още не владее така високи технологии. Другия вариант е, може би това са сонди, да ги наречем така, които не са фактически голямия кораб майка, това са някакви разузнавателни кораби, които са били пращани от хуманоиди или полухора, нали, полуроботи. Ние не знаеме. Значи, ние първо, тези тела са били пребрани. Те са анализирани. Значи, оказва се, че в зона 51, за която много се спекулираше, че не съществува, но след развитието на спътниковия шпионаж, когато вече няма какво да се скрие, сега започна да се говори за някакви
хангари, в които са разработвали секретните самолети Ю-2 и така нататък, Кастел. Значи хора, които са работили там, казват, че там се разработват и се използват технологии, свързани с вземане на технологии от тия паднали чини и използването им за разработване на летателни апарати, включително и са и правени експерименти с антигравитация. Другото, което е, че се твърди, че там има 10 типа тела от различен тип, различен вид, прибрани, т.е. мунифицирани, или как ще ги наречем. Така че там нещата са малко тепърва ще се разкриват. Също положение и в Русия. Там около Капустин яр нещата са също. Там са тяхната база, която те също изследват. Руснаците по-малко не са изоставали. Вторият документ, който е изключително интересен, в който аз бях шокиран, това е един документ от 30 на страници, който информира президентите за това, което е станало в Розуел. Това е специален доклад за президентите. За президентите. И на титулната страница на този доклад има подписите от Труман до последните двама ги няма. Буш и Обама. Да. Защото документа е разсекретен. Разсекретен, те не се... Значи, в него се информира цялото това нещо, за какво е намерени летателни апарати, които не са от земен характер, тела, които не са хуманоиди, и че това има страхотно много технологии, които могат да бъдат използвани от човечеството. Нали? Сега човечеството, те си ги разбират американци за себе си. Да. Значи, нещата, които са взети от тези летателни апарати, разбирате, че са внедрени. Другото, което е много важно, искам да ви кажа, че НАСА е една организация много странна, защото ако говорим за НАСА е създадена лятото на 58 година, доколкото си спомням. Една година почти след изстрелването на първия руски спътник, съветски спътник. НАСА е силно обезпокоена, т.е. Америка е силно обезпокоена от това, че руснаците дават такъв голям форсинг, като имате предвид, че американците прибират цялата команда на фон Браун, вместо тя да отиде на Нюрнберг, на процеса, защото повечето са били есесовци, включително фон Браун, и че трябва да бъдат съдени, защото тези заводи, които са произвеждали Фал-2, там човешкият живот е бил по-евтин от гайката. И че всичко това нещо е трябвало. Но Америка много добре се ориентирала. Тя прибира този екип от 50 човека, набързо ги легитимира, а пък руснаците, които победоносно влизат, събират железата. И нещо, което останало като документация. Така че много от нещата, които са получени от Америка, са почти това, което е наработено от германците. Значи, германците... Професоре, чакайте, само една секунда. Вие казвате това, но нали не забравяте, защото и пред мен сте го казвали, че първия държавен лидер в света, който отваря дума въобще за Слънчевата система, е Сталин, който казва: дайте да разделим Луната. Това са ваши думи. Там термин е: оставете Европа да видим какво ще правим с Луната. Така. Не за делба, нали? Какво ще правим с Луната. Така. Да. Значи, вижте, Луната е била изследвана и била интересна не само за руснаци, не само за американци, не само за германци. Германците също са се стремяли към Луната. На Луната и сега стават много странни неща. Значи, на Луната се префърчат тела, на Луната се появяват светлини, на Луната се появяват облачета, въпреки че там няма, нали, вулканична дейност. На Луната се появяват сферични тела, стъклени, които изчезват. Появяват се някакви драги, които след това се появяват и след това изчезват. Тоест има някаква динамика. Всичко това нещо си изхвърли. Ние имахме случаи, когато рязаха тук в България ракетите, нали, които бяха за военни цели. Така че всичко това е било готово. Изведнъж след Апол 17 става председател, т.е. директора на НАСА и каза: ние загубихме интерес към Луната. След известно време излиза някаква версия, че финансови проблеми, защото са водили войната във Виетнам, нали, те възникне. Да, ама тези 4 милиарда са били похарчени. Става въпрос за едни 100-200 милиона само да се реализира програмата.
Професор Филипов, много спекулации около НАСА. Предлагам ви да видим някои от тях и отново се връщаме тук. Нова шокираща теория за смъртта на Джон Кенеди се появи в световните медии неотдавна. Кенеди е бил убит от ЦРУ само 10 дни, след като е поискал от шефа на разузнавателното ведомство да му бъдат предоставени строго секретни досиета, събрани за НЛО, написа вестник Daily Mirror. Както е известно, младият американски президент бе застрелян на 22 ноември 1963 г. в центъра на град Далас, в щата Тексас. За първи път в света на конспиративните теории се появява твърдение, свързващо Кенеди така ярко и категорично с Американската космическа агенция и работата й в сътрудничество с ЦРУ по укриването на доказателства за съществуването на извънземни обитатели на Земята. Обратно в студиото. Професор Филипов, запознат сте с тази версия. Искам малка скоба да отворите. Възможно ли е наистина цивилизацията, която владее Луната, да контролира всичко това, което се случва и тук? Значи аз мисля, че Кенеди е ликвидиран не от тях, а от те, които в момента на Земята управляват и които не искат много неща да се знаят. Значи искам да ви кажа, че много хора в Съединените щати и в Европа, Западна Европа, за Русия не знам, които са се домогвали или са получали някакви информации или са искали да разсекретят информации, са загивали. Тоест, нещо се е случвало с тях. Значи, един от хората, които разсекретява най-много тайни около зона 51, Боб Лазар, един млад физик, той вече не е млад, но той тогава е бил млад физик, вербуване в зона 51, като физик, той тогава разсекретява именно за така наречените антигравитационни двигатели, които са били използвани там. И много е странно, че след напускането на зона 51, ЦРУ и въобще държавните организации правят всичко възможно този човек да изчезне. Но не физически най-напред, а те искат да кажат, че такъв човек не е съществувал. Боб. Да му вземеш органа, това не е подхода. Значи ние в момента вървиме по пътя за създаване на изкуствени органи, които да подменят това, което е в нас. И в един момент ние по този начин удължаваме нашия си живот, защото сменяш там едни елементи като в кола, нали, чаркове. Другото, което е, ако ние отидеме на енергетиката на Тесла, който много пъти е говорил за чиста енергия, ние няма да увреждаме предпази. НАСА е създадена от гледна точка на да може да се контролира космоса, както и руснаци са го създали. СЕТИ. Аз съм ви го казал в случая с СЕТИ. СЕТИ изследването. СЕТИ е създадено под финансирането на Пентагона и на НАСА. И само 2 години СЕТИ работи с тия държавен бюджет. Защо? Защото СЕТИ е създадена не да гледа извънземни, да търси извънземни, а да се създаде технология и апаратура, така че вие да може да слушате и да разшифрирате информация от силно зашумена среда. В момента, когато се използва, например, с едно микрофонче, вас може да ви го насочат, или антена, и да ви подслушват, независимо кой шуми и какво дрънка около цялото нещо. Това е технологията на СЕТИ. Търсенето на една брънка в огромна купа сено. Но това е било изгодно на Пентагона и на НАСА. Те затова, след като се направи на тая технология, спират финансирането. СЕТИ се финансира в момента от доброволни пожертвования, т.е. от дарения. Тоест, вие ми казвате, че НАСА е една разузнавателна агенция за търсене на извънземен разум, толкова колкото това е угодно на малък кръг точно от хора. Така, точно така. Значи НАСА, вижте, значи, и руснаците, и американците, след това, което аз ви казах, например, за това, което са получени експерименти от германци, така, вие знаете ли, че чрез такава информация, бъркане в човешкия мозък, германците са получили координатите на Мусолини, когато трябва да го освободят от един замък. От един руски пленник. Тоест, те са го активирали по такъв начин, че той е влезъл в контакт с това информационно поле или с тези извънземни и е получил координатите и те са го отвлекли за да го спасат. Тоест, германците са жертвали много хора, те са знали за този подход ментален, да управляват.
Ние нямаме възможност да правим такива експерименти, защото те са погреби. Американците са се опитали в Корея да правят този номер. С корейски пленници. Но понеже кратко е бил периода, не са могли да направят това. Може би и руснаци са правили тия фокуси. Тоест, всички знаят от тях, че ги има. И че може да се има контакт. Всички знаят, че ние няма да долетиме скоро до друга планета. Но знаят, че може да ползваме информация чрез контакт. Професор Филипов, благодаря за участието.